Май пак си се нагласила за нищо. Аз цял живот така съм се нагласила излишно и за нищо. Ма да, малко така има нужда от време на време. Иначе убава съм си родена, но като се барнеш, друго си е. Избираш много странни имена на песните си, так му си мислех, че не можеш да измислиш нещо ново. И хоп, песен, която се казва Крава. Ами, те си идват от само себе си. Просто аз винаги пея по-интересни неща. Първо създаваме музиката, след това създавам текста и то заглавието си идва абсолютно самичко. То е в самата песен заложено, дали не е измислено само за да привлича внимание. Всъщност, когато песента се казва Крава, Антонина пее за крава. Ти си изпълнител с 5 песни на кръст и всичките са хитове. Защо се получава така? Не знам. Може би, защото създавам неща, които са много близко до хората като цяло. Защото аз намирам темите си, комуникирайки с хората, бивайки при хората. Аз съм част от това общество и наистина живея като един обикновен човек и така стигам до готините теми, нали, от които създавам проектите си, комуникирайки с хората, наблюдавайки ги. Аз разбирам какво в този момент, примерно, би забавлявало моята публика. Мислиш ли, че хората те харесват, че харесват музиката ти, самата теб като артист? Доколко можеш обективно да оцениш себе си и това, което правиш като музика? Мисля, да, смятам, че хората ме харесват. Когато съм сред тях и пея, дори когато не пея, аз усещам дали хората ме харесват. Така че има обратна връзка. Винаги, когато комуникирам с публиката или с хората на улицата, аз усещам обратната връзка. Затова смятам, че да, мисля, че ме харесват. Не съм Галена и не съм Бьонсе и не съм Лепа Брена, аз съм просто Антонина. Аз съм обикновена певица, която ходи в кръчмата и освен нейните си глупости, пее и доста други неща. Но дори когато пея Лили Иванова, например, аз пак си оставам Антонина. По моя си антонийски начин изнасям песента. Пееш, кой не пее Лили Иванова? Аз не съм звезда, аз съм обикновена певица. Ходя по кръчмите и пея. Също така съм много близо навсякъде до хората. Отивам на кварталния нон-стоп. Всички са ми приятели, бездомници, старци от квартала, по-млади хора. Как избираш темите, за които да пееш в песните си? Кое за теб е водещото? Избирам темите си, комуникирайки с хората, бивайки близо до тях, на улицата, в магазина, в квартала, на пазара, навсякъде, скролвайки като всички идиоти, разбира се, и аз скролвам. И то просто се случва, в смисъл наблюдавайки всичко, което ни заобикаля, всеки какво е написал, какво го вълнува. Всичко е важно, което вълнува обществото. По-скоро не определям кое е по-важно и по-маловажно, намирам си нещо, което бих могла да пародирам по готин начин, без да обидя никого, забавлявайки себе си и публиката. Наричат те кралицата на пародията, на сатирата. Често в образите от видеоклиповете ти се припознават реални хора. Когато създаваш тези образи, имаш ли предвид наистина реални хора или случки, или това е просто случайност, просто художествена измислица? Не, нямам художествени измислици, моите образи са реални, те са сред нас. Даже ги наблюдавам така доста обстойно, за да разбера как да интерпретирам образа. След това влизам в тази роля дори и когато пея, и когато снимам клипа, и така успявам да създам точния образ. Да, има такива образи. Всички, за които пея, са живи и са сред нас. И те ме вдъхновяват всъщност, защото не всичко в този живот е цветя и рози. И най-много съм впечатлена от това, че хората обръщат внимание повече на кофти нещата, отколкото на красивите, особено напоследък. Не знам защо, но факт. И за това винаги така избирам образите си, че
на този потребител, който ми е интересно да гледа някакви неща и да се подиграва, да му хареса моето нещо, но да го усмихне, да го каже по готин начин и наистина да кажа да, те са сред нас, ние всички сме едно общество обаче. Никога не го забравяйте. Ние всички сме един социум. По-добри, по-лоши, по-грозни, по-хубави, но всички сме заедно. Напоследък, заради социалните мрежи, стана много модерно да си смешен. Всички правят смешки, искат да са забавни. Как гледаш на това? Ще бъде интересно да чуем кралицата на пародията. Чакай, че си забравих въпроса, току-що ме коронясаха. Звучи добре. Сега разбирам защо тая е кралицата на това, она е кралицата на онова. Ето сега и аз съм кралица, благодаря. Моите 5 минути слава. Да, хората искат да правят забавни неща, да са смешни, защото това е по-лесно смилаемо въобще за всеки един човек. Човека предпочита наистина да се посмее, отколкото толкова да се замисли вече в някакви сериозни неща. Но това, че се опитват, не означава, че успяват. Много малко хора могат истински да бъдат смешни. Всъщност това е по-трудно, отколкото да бъдеш тъжен и така нататък. Според мен и сред актьорите е доста по-трудно, да си комедиен актьор, защото има шанс да преиграеш, да пресилиш, да не бъде смешно, а да стане дори гадно. Така че няма лошо. На мен ми харесва, че хората искат да правят смешки, да забавляват, но просто не се получава на всеки. Не всеки е маймунка. Тъй като съм Шекспира на българската журналистика, ми се ще да те попитам нещо скандално, нещо разтърсващо, но не ми идва на ум какво да е. Би ли ни казала нещо скандално? Помогни ми. Сега като се замисля, най-скандалното нещо всъщност е, че Антонина няма никакви корекции, операции, коси, вещи, абсолютно не. Всичко си е мое, и бръчките, и двойната гушка, и така нататък. Според мен това е доста скандално, защото все пак с тази си визия небарана продължавам да се опитвам да се тикам, където всички вече са барани. Но така е. Какво да ви кажа, все пак съм от Враца, не се отказвам толкова лесно. Освен клоун, съм един много тъжен човек. Винаги съм в двете крайности, никога по средата. Готиното е, че хората никога не разбират дали аз съм тъжна. Това означава, че съм много добър клоун, но всъщност аз така се чувствам. Дори когато съм тъжна, аз излизам на улицата и отново си плеща глупости, забавлявам хората, смеем се и така нататък. Това храни моята душичка, защото когато си тъжен, не е хубаво да потъваш в точно тая емоция. Аз съм много емоционален човек и затова съм намерила смеха като лек за моята си душичка и така си съществувам. Искам да пожелая наистина да се усмихвате повече, да обичате ближния или ако не го обичате, поне го уважавайте, защото това е важно. И винаги заспивайте с хубава мисъл, защото няма кой да ни я даде, ако ние сами не си я даде. Обичайте се. Да. Сега ли трябваше да си показвам циците? Не. Кога ще ги показвам? Аз си мислих, че снимаме за OnlyFans. То било за YouTube. Добре. Тамън се бех навила. Сори.